Никола Хаджийски, народен представител. Господин Георги Мараджиев, кмет на община Стамболийски. Господин Стоян Богданов, председател на Общински съвет. Господин Гиньо Матев и господин Любомир Марков, заместник кметове на община Стамболийски. Кметове на населени места в нашата община, общински съветници, общинска администрация, граждани и гости. И преди да започнем нашата тържествена програма, искам да помоля всички гости, които сте застанали така, просто моля, не пристъпвайте по-напред. Нека да бъде свободно това място до микрофоните и да изпълнителите. Благодаря ви. Пристъпваме към церемония по издигане на националния флаг на Република България, изпълнена от национално движение Традиция. Уважаеми дами и господа, позволете ми да дам думата на господин Георги Мараджиев, кмет на община Стамболийски, за празнично обръщение. Моля, господин Мараджиев. Народ, чиято висока самобитна духовна и материална култура бе подложена на унищожение.
Свободата за България идва на върховете на руските щикове. Идва с победния марш срещу Османската империя, на руската армия и хилядите български опълченци, украински, белоруски, румънски и финландски войни пожертвали живота си за освобождението на България. Времената, в които живеем, и предизвикателствата, с които се сблъскваме днес, изправят пред нас въпроса: възможно ли е подобна саможертва и такъв подвиг да бъдат проявени днес? В нашето съвремие войнската храброст и високия морал на нашите освободители, самоотрицанието и достойството на българските опълченци, това трябва да бъде примера за всеки българин. Във време на изчезващи ценности и комерциално мислене, нека се обърнем назад и се хванем за здравите си корени. Любовта към род и родина. Ние, гражданите на община Стамболийски и наследниците на първите родове от село Колатово, можем да сме горди. С действията на нашите предци, оказали помощ на руската армия при освобождението на нашия край. Предвождани от генерал Шувалов, руските войски преминават в Марица в настъпление срещу турската армия и тази съдбовна тяхна стъпка има само един израз – свобода за село Колатово. Затова днес, в деня на подписването на Сан-Стефанския мирен договор, ние честваме тържествено 138-та годишнина на своята свобода. Днес, признател на България, полага цветя и венци пред многобройните паметници на загиналите руски войници по нашите земи. Днес се покланяме пред героизма и подвига на нашите освободители. Свеждаме глава, за да изразим благодарността си. За нас, българите, 3 март 1878 година е въплъщение на едно начало. На този ден бе направена онази първа политическа крачка, заради която дадоха живота си хиляди верни синове на България. Този ден показа на българите, че жертвите от априлското въстание не бяха напразни, че 15 000 доброволци, които загинаха, сражавайки се за руско-турската освободителна война, не дадоха живота си напразно. Затова днес още повече ние трябва да защитаваме своята идентичност, да защитаваме името България, за да не е напразна жертвата на загиналите в името на свободата. Да помним и предаваме на следващите поколения искрата на вярата в българския дух, за да я има България и да притича. Благодаря. Дами и господа, представители на Национално дружество Традиция Клон Пловдив с ръководител Димитър Спасов, заедно с нашите деца и юноши от ансамбъл Южначе в атлетични носии, ще представят възстановка от историческо събитие от априлското въстание. Вилнеят турци и чурбаджии. 5 века българската земя е поругавана от турските етагани. Хиляди български синове и дъщери погинаха в името на бащината вяра. Стотици български къщи бяха опожарени. Стотици български села затрити от картата на Европа. 5 века страдание и гнев по измъчената българска земя. Българи бедни си жили влекат, като робове неволи търпят, плачове, сълзи, сърцето раздирят, в турски темници животът си свършват. Майки, дъщерки, сестрици пищят, че от неверници те се безчестят. Всяка светиня варварни гази, народност, вяра нищо не пази. По това време животът в Панагюрище си течеше по-старому. По тесните калдарумини улички дюкянчетата работеха. Тихо и спокойно бе в града. Само априлският вятър
шумейки в клоните на буките, сякаш подсказваше за предстоящото величие на един народ. Този народ, който увековечи в мемуарите си Захари Стоянов, в записки по българските въстания: пролет като рай, всичко живо, въодушевено и невъодушевено се е размърдало, а нивите на българина обрасли с бурен. Никой се от тях не интересува. Реката, която ги е плевила и чистила, лее куршуми. Буйните натури държаха най-много на ножа пищовите и пушките. Младите моми и булки тъчаха на вуща, предяха черни върви, някои от тях правиха фишеци и лееха куршуми. Старите баби месиха и печаха сухари. С една реч, деятелност кипеше навсякъде. Всичко показва, че е дошло времето да се превземе изгубеното царство и да се погони поганският народ там, откъдето е дошъл. се изправя срещу цялата имперска мощ на султана. В историята на България има много моменти на гордост и величие. Има места, увенчани със славата на победни исторически битки или белязани с трагичния знак на погрома. Места, които предизвикват гордостта ни и ни държат буден националният ни дух. А 3 март е възкресението на един народ.
Grazie.